Ей, лудите, ще ви потормоза още малко. Къде са парашутите, че ми се прави салто? Мене да ме търсите за нещо забавно, иначе оттеглям се кротко и плавно, като бирено коремче. Малко буски, след това парченце, купувам нови блузки. Чекаките много ще ми се хилят и така ще ми пуснат, но не го подозират. Сега по темата, искаш от зелената? Еми нема па, ебавам се без земита. Супер качество на пушен бех на мача, какво? Имаш ли листче? И амбате 100. Всеки ден си се правим на крив. Повтарям леко с тея зъби, че ми стана сив. Не съм мръднал и не мисля за промени, а сега на здраве и да не чувам проблеми гамени. Рам дири рам дири дири дам дам. Една, две, три, бири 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 насам. И от това зелено пас към мене, чески кафтене. Рам дири рам дири дири дам дам. Една, две, три, бири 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 насам. И от това зелено пас към мене, чески кафтене. Рам дири дири дам дам. Една, две, три, бири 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 насам. И от това зелено пас към мене, чески кафтене. Разпори чурпогашнико. Къде си мъж тастико? Верно и селако, фантастико. Знаме на къде продава знамена и се ме кара да и дава семена. Знаме на къде майки шеба, защото има да ми даде ляле. Бонга загъсна, така, лична карта, пари, цигари, пчела. Отиваме направо на купона, а теба мамо записи телефона. Моята поезия е безкрайна, твоята е обичайна, made in China. Сега ще ти издам една тайна, подюнерите се разшарени лайна. Идва едно, много добре, продължаваме да караме на пълнче. Услушайте на лево и на десно момче, а ти пак слуша на слушче. Аз слушай бе, какво бе? Продължаваме. Идва едно, много добре, продължаваме да караме на пълнче. Услушайте на лево и на десно момче, а ти пак слуша на слушче. Аз слушай бе, какво бе? Продължаваме. Кой не обича да изтере едно? Аз в момента го правя, брато. 5 секунди от 0 до 100, по хип-хоп плъматло. Така, аре стига на фекална тема. Напротив, точно там е проблема. И не за това, че не ме пари ми, според мен като цяло да се пърди. Иначе имам връзки в общината. Ще звърна един телефон и ще спрат водата. Детава е живота на звездата. Халугия в мъглата. Готов си за моя хип-хоп и лектир. Аз съм един своеобразен нивелир. Ако напишат за мен нещо в някакво списание, че не обръща внимание. Идва едно, много добре, продължаваме да караме на пълнче. Слушай се на него и на десно момче, а ти пак чуваш нашата мъче. Аз слушай бе, какво бе? Продължаваме. Идва едно, много добре, продължаваме да караме на пълнче. Слушай се на него и на десно момче, а ти пак чуваш нашата мъче. Аз слушай бе, какво бе? Продължаваме. Постна сланина, Носило масло в нос, гореща зима, електронен кос. запали си дървената печка. Пали. Вземи си дома питом на мечка. За мен е София сити център. Ако не е така, за мен ти си швестър. Тук е супер, ама трябва да си чък. Норис, да стигнеш белпик. По улиците обикалят духове. Имам много паркирали бусове. Има бюстове за всеки вкусове. Абе общо взето имам много плюсове. Ако текста на този хит ми докарва комплекса, ма не е затворен тип и не помага секса, нито моя бит. Бего поликлиника, това е пъници. Това е много добре. Продължаваме да караме направо. Продължаваме. Идва едно, много добре. Продължаваме да караме направо. Услушай се на лево и на десно момче, а ти пак чуваш нашата мъче. Слушай бе, какво бе? Продължаваме.
Почвам, писнало ми е да работя. Цял живот почивате, аз работя. По песен на година стига им, работлив си като млад циганин. Долар вечер септември е ноември. За кой ме нервиш, има фойерверки. Ще ти направя готино за без пари. В момента шойно да представ ми. Танц не минал без мене. Еле за такова дупе като тебе, бебе, леко мандахерт съм налево надесно. Чики-рики тук е съвсем тесно. Водил съм ме по боровици и пампорови, не мога ти опиша какво стана с джоба ми. Добре, че беше микрофона ми да мога нещо готино да се пече в двора. Разбираш ли ме, мона ми? Отдавна с мене пак ти се излиза. Фулте почерпя в тази криза. Мери Джейн в течен вариант. Абсурд или някакъв друг атрактант. Нали бе, балеринке, съновахте с леопардово клинче. Уморен съм, легни на една страна. Чакай бе, какъв е това, бе? Голема звезда стана. Обади ли се, нещо сърдиш ми ли се? Мрън, с нощи направи ли се, ма разбира се. Търса нова отрова. Сеш се, май ще ставам, извиняй, ако такова. Обади ли се, нещо сърдиш ми ли се? Мрън, с нощи направи ли се, ма разбира се. Търса нова отрова. Сеш се, май ще ставам, извиняй, ако такова. Обади ми се, нещо сърдиш ли ми се? Мрън, с нощи направи ли се, ма разбира се. Търса нова отрова. Май ще ставам, извиняй, ако такова. Обади ми се, нещо сърдиш ли ми се? Мрън, с нощи направи ли се, ма разбира се. Търса нова отрова. Май ще ставам, извиняй, ако такова. Бързо ми кажи откъде намери толкова пари. Та вечер ще ти трябват памперси. Тайната е в оттайката. Ево ти запозная с майката на майката на майката. Ще ходиме на рожден ден. На то твоя не съм му голем фен. Ще черпи всички. Мене па няма да мога. Боли ме фара за то, сори, няма да мога да дойда. Най-добре да се установиме в този бар. Ти си избери големо или малко парти. Няма да ти причина махмурлук. Почини си моята ферма, не о Фейсбук. Лека по лека се миксираме, а море мил. Много готино, ама не е много бил. Целото големо село пее това парче. А холандеца пее, аз съм българче. Ето го човекът цистерна. Ако го чоба ще намеря люцерна. Пиш манга за каква твар. Виде го да реве пред Балкан Стар. С тебе леко сме се умотали. Секс едва ли, just кавали. Затова ли ми се разсърди, бе? Back to the roots при твоето първо ливе. Обади ми се, нещо сърдиш ми ли се? Мрън, с нощи направи ли се, ма разбира се. Търса нова отрова. Май ще ставам, извиняй, ако такова. Обади ми се, нещо сърдиш ми ли се? Мрън, с нощи направи ли се, ма разбира се. Търса нова отрова. Май ще ставам, извиняй, ако такова. Обади ми се, нещо сърдиш ли ми се? Мрън, с нощи направи ли се, ма разбира се. Търса нова отрова. Май ще ставам, извиняй, ако такова. Обади ми се, нещо сърдиш ли ми се? Мрън, с нощи направи ли се, ма разбира се. Търса нова отрова. Май ще ставам, извиняй, ако такова. Аре, чуй един път. Сирени. Ало, слушам, искам да попитам, взимате ли някакви наркотици? Вижте, взех наркотици, кога искате да ви ги донеса? Взел съм нещо страшно, сметай, щом аз кашлям. Машала, това е нещо ужасно. От умората ми омръзна и мисля много брутално да те подхлъзна. В дискотеката разходчица, да покажеш малко фитнес телце. Тя ще иска да я черпа водчица, аз ще си вземем некое уискинце. Икономисване само на уиски не, колко си изискана, браво ще нависаме. От много мислене стана увисване и май само ще си говориме. Абе, гледали 300 бе? Влизам от кенефа и се чуда и се мамо да пика или да черта. Сам не е редно и от джоба скубе. Знам, че е вредно, ма то ми убаво бе. Кажи ми, люти ли ти? Искаш да ме милиш ли? Много ясно. Искам само за целува ми. Кажи ми, побърка ли се? Всичко е по ноти. Ще те запозная с уникални идиоти. С теб сутринта Месени на колела Между бетон след железа Душим закони правила. Ево бе Джони Деп, на
направили допинг тест. Сори, дед, спечелих от спортинг бет. Аз се чуда и мал смица или 4 стаен, а ти ме гледаш като Чики Бегеристаен. Абе, не мога повярвам колко много време ти спре устата.